Здравейте! Искам да направя важни разяснения относно новите формули, които са на лианея номер 1 дерма и лианея номер 2 елфуол. Първото важно уточнение е, че вече не се приемат два пъти по две капсули като дневен прием, а се приемат 3 пъти по една капсула като дневен прием. Затова от 60 капсули, в момента опаковката е 45 капсули. Това означава, че преди сте ги ползвали за 15 дена и сега ще ги ползвате за 15 дена. Откъде идва разликата, че преди сте трябвало да ги приемате като 4 капсули, а сега като 3 капсули, тъй като използваме различна по размер капсула, която позволява да има по-голямо количество на активните вещества. И затова горе на дъската сме написали каква е разликата на старата формула като количество спрямо новата формула. Тъй като имаше такъв тип коментари, че ви ощетяваме с количеството, което приемате. Аз нагледно съм ви дал милиграмите, за да видите, че всъщност вие получавате повече от дадени активни вещества и затова всъщност сборно са повече, отколкото на предишните формули. Благодаря за гледане.